Този кратък филм ще ви обясни всичко, което трябва да знаете при започване на работа в HoleHunter. И така, нека да започнем с това, че HoleHunter е семейен бизнес, основан през 1966 година, който през последните 30 години се занимава с отглеждането на меки плодове и 25 години работи с Конкордия и други агенции за подбор на персонал. Собственикът на фирмата Хари Хол живее с жена си и техните деца в една от фермите, също както и неговите родители Марк и Мери, хората, които създават компанията преди повече от 50 години. Винаги се стремим да осигурим безопасна, удобна и доходоносна работна среда в HoleHunter за всички наши работници. Но най-вече вярваме в даването на шанс на хората ни да се развиват, затова много от нашите мениджъри са започнали кариерата си като берачи на плодове. Също така искаме хората ни да получат добро възнаграждение за труда си. Правим всичко възможно да произвеждаме култури, които са лесни за бране, отглеждаме всички ягодови насаждения на специални конструкции на нивото на раменете и подрязваме боровинките така, че плодовете им да бъдат по-лесно събирани. Работата е тежка, работният ден започва рано сутринта и може да продължи около 11 часа. Но в замяна ще ви предоставим удобно настаняване и добри условия за живот и цялата помощ, от която се нуждаете, за да работите и живеете в Обединеното кралство от момента, в който решите да се присъедините към нас. Всяка година 70% от нашите работници се връщат отново следващия сезон, процент по-висок от този на други ферми. Много от хората, които идват да работят при нас, са били в други европейски ферми и ни казват, че сме лидери в тази индустрия и за това се връщат всяка година. И бихме искали и вие да го направите. Процесът по набиране и подбор на персонал е усъвършенстван и подобрен през годините. Това е направено с помощта на видеа, за да може всеки един потенциален служител да е наясно с вида работа, условията на труд, условията на живот и заплащането, което предлагаме. Всички успешни кандидати ще получат допълнителна информация, преведена на роден или говорим език, относно нивата на заплащане, работните часове и обучение. Ако имате нужда от работна виза, операторът на схемата за сезонни работници, който сте избрали, ще ви насочи към един от техните агенти във вашата страна, който ще ви помогне при подаването на необходимите документи. Цената на визата варира и можете да намерите актуалната такса за вашата страна на правителствения уебсайт на Министерството на вътрешните работи. Като използвате номер, предоставен ви от агента, ще трябва да подадете своята молба за виза онлайн, като направите плащане с карта директно до Министерството на вътрешните работи на Обединеното кралство. Всички успешни кандидати ще трябва да организират и заплатят сами за пътуването до Обединеното кралство. Визовата схема за сезонен работник ви позволява да работите само в земеделието и във ферми, работещи с вашия оператор. Има вероятност работата да не ви хареса. Ние ще се постараем да ви намерим алтернативна работа или алтернативна ферма, но може да се наложи и да се върнете в родината си. И така, кои сме ние и какво правим? HoleHunter произвежда малини, боровинки, капини и ягоди в 3 ферми, разположени в южната част на Англия, в близост до Лондон и други местни градове. Опазваме околната среда, като използваме възобновяеми енергийни източници винаги когато е възможно и също така се грижим за земята и животните, които я обитават. Помагаме и на общностите в съседство. Всяка година каним деца в нашите ферми на специален ден, наречен Ден на отворените врати, и постоянно подпомагаме местни благотворителни организации. Това са каузи, в които вие също можете да участвате, а инициативата се приема много добре от всички работници. В HoleHunter работят около 1500 души, 1000 от които са сезонни работници. Те идват от цяла Европа и други части на света, така че ще срещнете хора, говорещи на вашия език. Взаимното уважение е една от основните ни ценности. HoleHunter предоставя различни начини на работниците си, по които те да изразяват своите притеснения, да направят предложения и да ни дадат обратна връзка.
HoleHunter провежда 3 анонимни проучвания на собствен език през сезона, разполага с поверителна телефонна линия за сигнализиращи за нередности, работнически форуми и програми за подпомагане на служителите, кутии за предложения, назначени служители по социалните грижи и редовни вътрешни одити. Те дават възможност на работниците или техни представители да предложат идеи и зададат въпроси към ръководството на компанията, които ще изслушат техните възгледи и притеснения. Когато пристигнете за първи път, най-вероятно ще започнете като берач на плодове в една от 3 ни ферми. Вие ще живеете и ще работите там. Понякога може да бъдете помолени да работите на една от другите ни ферми или да се наложи да се местите между полетата през работния ден. Ние ще осигурим безплатен транспорт. Предлагаме и други възможности за работа, свързани с култивирането на насажденията, каране на трактор или мотокар или работа в цеховете за пакетиране на продукцията. И както вече споменахме, възможностите за повишение са пред вас и много от мениджърите ни са доказателство за това. Основният производствен сезон е от април до октомври, но имаме и позиции за целогодишна заетост. Работи се основно под нейлонови оранжери, което означава, че ще бъдете предпазени от понякога не толкова хубавото английско време. Както споменахме вече, работата е тежка и може да изисква дълги дни и рано започване, но пък дава възможност да се печелят добри пари. При започването си всички работници получават подробен инструктаж при започване на работа на родния език или такъв, който могат да говорят. Това включва информация за нашата вътрешна процедура за жалби. Всеки получава и двуседмично обучение за бране на плодове, а след това наистина е лесно. Колкото повече наберете, толкова повече ще заработите. Това се прави и изчислява чрез специална система, така че никой не може да бъде пропуснат. Работниците, които не успяват да постигнат нормите, се обучават допълнително и ако е необходимо и при възможност, се преместват на различни култури или работни позиции в бизнеса. Всеки сезон всички супервайзори се обучават как да работят с хора от различни националности, пребиваващи в нашите ферми. Разполагаме с доказани методи за обучение, които да помогнат и насърчат развитието на работниците. Плащаме над легалната минимална ставка за Англия, която в момента е 12,21 паунда на час и се очаква да бъде увеличена през април 2026 година. Винаги ще се опитваме да осигурим минимум 32 часа работа на седмица и за тези със сезонни визи това е гарантирано. Средно берачите ни могат да заработят между 400 и 590 паунда на седмица. Фермата обикновено работи 6 дни в седмицата, ако реколтата, времето и търсенето на пазара го позволяват, с основни часове от 8 на ден. Понякога може да бъде необходим извънреден труд в допълнение към нормалното работно време. Ще бъдете информирани предварително и се надяваме на вашето съдействие. Такива часове ще бъдат третирани като доброволен извънреден труд и заплатени за извънреден труд. Ние ще гарантираме, че получавате дневни и седмични почивки за отдих в съответствие с законовите изисквания на Обединеното кралство. Нормално е да се чувствате леко притеснени, когато идвате в нова страна, но ние сме се погрижили да получите топло посрещане и да ви предоставим пълно съдействие с плащането на данъци и осигуровки, които ще ви бъдат отчислявани от вашата заплата. Ще ви помогнем да си отворите банкова сметка, ще ви съдействаме да получите медицинска помощ при необходимост, ще осигурим транспорт до магазини и търговски центрове, както и разбира се до ярките светлини на Лондон. Всеки петък ще ви се плаща директно по вашата банкова сметка за свършената работа през предходната седмица. Във връзка с разходите по живеене в Англия, вашите трудно спечелени пари няма да се стопят от разходи за наем, защото можете да живеете във фермата, което е много по-евтино, отколкото да намерите квартира в близкото населено място. И така, нека ви покажем условията за живеене в детайли, защото повечето от хората ни избират да живеят в нашите каравани срещу наем от 74,60 паунда на седмица, който включва всички сметки и супер бърз интернет. В караваните спят до 6 души. Те са оборудвани с баня, тоалетна, всекидневна и кухня, обзаведени с мебели и приспособления за готвене. Възглавници, завивки и прибори за хранене ще ви бъдат осигурени. Има 3 двойни стаи и ще трябва да ги обитавате и делите с други.
Разполагаме с помещения с безплатни перални машини, магазин с любимите ви европейски храни и столова с ястия на достъпни цени. Хората ни искат да се забавляват и да създават нови приятелства. Затова на всяка от фермите има футболно и волейболно игрище, зала за игри, фитнес, а всеки месец организираме партита и барбекю. Whole Hunter се ангажира и ще направи всичко възможно да предложи работа на кандидатите от Европейския регион. Ако се изискват визи за в бъдеще или ако има някакви промени в закона за работа в страната, ще продължим да осигуряваме пълно съдействие на всеки избрал да работи тук. Не забравяйте, Англия все още е една от най-толерантните, безопасни и икономически развити страни в света. Много от работниците ни вече се устроиха тук. Ако вие сте един ентусиазиран и мотивиран човек, кипящ от енергия и готов да работи усилено, търсещ ново приключение, ще се радваме да се присъедините към нашия екип.